17 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще е облачно, вятърът ще е слаб от югоизток. В неделя времето ще е без съществена промяна. Вятърът ще е слаб от запад-северозапад. Максималната температура няма да надвиши 22 градуса. Новата седмица ще започне със слънчево време. Вятърът ще е слаб от запад-югозапад, а максималната температура ще бъде 23 градуса по Целзий.